Здравейте, пичове, аз съм Венцето Бега и днес съм с справим Монито Пауър и днес ще правим често опенинг на Clash Royale, и както ви... И сега нека да започнем. И както виждате съм втора арена. Вчера стана втора арена, няма клан. Нека да започнем тези честове, двата силвър честа ще ги отворим. Единия с това, единия ще го отворим с джемове, а другия без. Този златен чест. Този златен чест няма да го отваряме, защото нямаме джемове. Преди малко почнем да го зареждаме. И тъй нека да започваме. Нека да играем малко батъл с Монито Пауър. Обеди се малко. Абонирайте се на канала ми Монито Пауър. Две или? Не мога бе, човек. Ти не играе? Влязла ли си във Фейсбук? Тези в двата. Чакай да вляза в имените. Няде. Айде, бързо! Сега ще опитам да вляза в клана. Влезте в техния клан, защото таблета съм там. Ето този клан, ето не мога да вляза. Явиш короните от 400 ги направи. Настройките по 400. Готово са. И сега пак ще опитаме. Готово може. Сега влязахме в клана. Май да. Я го направи за 1000. Не. И тъй нека да започнем. Нищо, че има слаби карти, но все пак съм втора арена, нямам яки карти, но яки карти. И този годен често втора арена. Чак сега твоята. Ще пусна един годен тук. Да отворим сега един фри чест. О, 2 джема, добре.
Magical Chest, ако ми се падат много джемове и станат 46. Уича няма. Лайтинг няма. Найтвич няма. Тъй да започваме. Ай, 4 са на линия. Тъй, нека да започваме. Арена. Тъй ли? Нека да играем. Нямаше реч. Имам файбол. Добре, якото че дигнем. Има вокеря. Има някакво стора. Poison, no poison, baby. Poison. Ты, Саша, можешь мне место защитить? Ай, стига. Okay, I'm on fireball. То бейби драко. Не можеш ли гоблин баря? Тук е тук. Не, тук, тук. Пусни. Взеха ми колата. Чакай да бия на бърката. Нека да отворим другия Magical Chest. Аз Magical Chest. Мини пека ми се падна, yes. Сега ще се сложа. На кое мястото го надявам? Silver chest. Има да чукаш правят. Добре. Давай да отворим Magical Chest и с това приключваме. И тъй, нека да го отворим. 300 голд, 2 кнайфа, 3 арчърс, 4 гоблинс, 6 арроws, 8 бомбера, мини пека, добре, събита и епик карта.
да се сложи моличката на мястото на Гъбли. И така, хора, надява се да ви е харесал клипът. Ако е така, харесайте го и абонирайте се, ако ви харесвате видеята. Съжалявам, ако има нещо в клипа, пишете долу в коментарите, аз ще го правя. И чао!